депутата доминира. България деградира, темпотента развитието спира, всеки пее и лавира. Нищо не разбира, в алкохола се олива, депутата доминира. Как да сме щастливи в държава с предателство, гей общества и педофилско посегателство? Общо между нас е хейт, просто люди то подписи, разпис, тик-ток, битки, жури. Възхищаваме се на хора като в Big Brother. Аве жена, шамандура, жив кадър. Описанието като цяло е доста неспокойно. Тати хиларонче, да, скъпа, много достойно. Слабите ни на 16 са брали лайка, дъщеря си на 15 иска 7К лайка. Гледаме по битивито, гледаме по нова. Диана Габровска е шита ебало сопола. Казана Цанов, да, избрахаме в ролята на това да бъдеш чисто гола. Децата завладени са от интернет кадри, лабадая Диона, чеченци, само тъпи лаври. Гледаме и слушаме поп-фолк икони, бате караме с 300, нека ушев ни гони. Като стане белята, реве ми се моли, мама времето назаде няма да го догоним. Спомням си като не слушах час, бяхме пазда, живота въртеше се като компас. Сега ходи се чудиве, ще башкаме ли шанс, трябва да платя да чакаме на мизерен аванс. България деградира, темпотента развитието спира, всеки пее и лавира. Нищо не разбира, в алкохола се олива, депутата доминира. Тренирай, спортувай, пате, това е предимство. Залата се разбира, истинското единство. Там където спортът е вкалява, чукове залата към върха и пълна права. Слушай, изпълнявай, нека тренерата води. На улица в Кален, това са малки шампиони. Гледаш и се слушаш от малките бро. Аз толкова години бута ми останах капо, защото не искам аудитория от безмозъчни кретени. Няма пея за наркотици, нито тъпи схеми. Малките не мислят и са правят на гамени, не осъзнават след години как живота ще ги вземи. България деградира, темпотента развитието спира, всеки пее и лавира. Нищо не разбира, в алкохола се олива, депутата доминира. България деградира, темпотента развитието спира, всеки пее и лавира. Нищо не разбира, в алкохола се олива, депутата доминира.